И здравейте хора, аз съм Сандо. Аз съм Боби. И днес ще експлорваме една гора. Тук знаем, че има бункери. Но в момента не мога да слезнем, защото чухме, че при самия бункер има куче или чакал, не мога да определим какво е. Но според мен е куче и не го знаем какво е, дали е големо или малко. И не смехме да слезнеме, защото се чуваше доста близко до нас. Нямахме нищо под ръка. Да, така че в следващия епизод ще слезнеме. Ще провериме. При бункера, даже провериме, защото няма нищо в нас и по-добре да не рискуваме. Сега ще проверим една част от гората. В смисъл на там не е гора зад нас. Да. Обаче ще се разходим на там. И има водна помпа. Да, това е за Сливница. Да. Водната помпа. Да, има и изоставена сграда. Но от тази изоставена сграда виждаме, че има нещо като постройка нова и не се знае какво има там. Така че ще се пробваме и там да влезнем, но все пак е важно да се поразходим и да имаме някакъв клип, защото не сме вече качвали една седмица и трябва да си наваксваме. Така че нека започваме. Вече имаме доста по-ограничена снима. Вижте за каква красота се говори тук. В момента минахме ето там. Ето го и бай Сандо. Имам си в мен една пръчка за всеки случай. Тук дига ли се нагоре? Ето там е помпата. Но не се знае какво има там. Това ми сестра ти беше горил за нея. Па сега. Да. Това е горе, 2 години сме едва ли тук. Не бе, от камъка. Да бе, спря снима. Верно. Що бе? Ето бе, снима. Просто му гасна екрана. Добре, че те му. Пещерняк. Мамицата му дева ми телефона, само ми смъква гачите. Масата гачите. Да. Нямаше. Да. Добре, че пак поне пътека има. Сарат си хората, какво правят? Ако има хора, ние такова ще попитаме дали може да се снима. Не се знае. Тук дига ли се нагоре? Не, това се скача за това нещо. Абе да ти пика на технологията, бе. Как да се приберам? Просто си го прибираш, братле. Мога? Колега. Какво? Смисъл? Не. Не, ама ако искаш е така, ще трябва това копче, това ти покажа. Това е тук. Виж, това тук. Само така. Оп, ето готово. Само натискаш така, като изгасне екрана, натискаш копчето. Защото па съм много висок, само 1,93 м. Аз съм си джудже направо. Почти на камерата. Дългуч. Дай ми пръчката, бе, дългуч. На. То ме гледаш като беба лампа. Добре. Айде от тук. Има път, бе.
Ама е го е, бе. Ето, преправих си път. Абе, случайно да нема ток там. Случайно да нема ток там. Не бе, брат, смисъл. Кучета ли се разваляха? Кучета се разваляха, май. Ма не, смисъл, ако има електропастир, не знам. Да, има 5. Еми, не се знае нищо. И аз си заряжах сигурно 1 час и нещо. И телефон и него го заряжах. Имаме си батерия. Това, че се обръща назад, да гледам за... Аз това правя в момента. Кучето да не стига. Гледайте, гледай. Смята ли да е всеки пагароб, мен с това друго, ще стане клинички след. Еми то тук на нашия канал видео без цензура не съществува, така че псувай на поразия няма ядове. Да живее. Да живее капката. Еми сега, ето тук надесно ще заживе. Точно. Да се качваш. Това ето тук. Еба, то тук става. Некога при 100 години имало път, ама некога. Да. Това видео ще бъде на 2 части, част 1 и част 2. Камерата на част от телефона. Не бе, говоря ти за бункерите. Една част ще е с помпата и малко от пътя. Това е антената на Ятел. След това тук винаги има много по-хубав път. Преди като ходехме, постоянно има форма, бе, по краката съм мен. Аз имам. Забери съм какво да ловиш. Гледай какво става, какъв крак става. Сланинка. Сланинка друг път. Но не гледам, осто се е разтекал. Разтекал се ти. 78. Те личи, че си висок иначе. Не е важно кое е повече кила. Важно кое предвари. Добре, бе. Побойнико. Съм побойник, ама казвам, че килата и височината не определят силата. Епа така е. Кой предвари? Ако ще е 2 на 2 гардероб, знаеш къде да го оцелиш. Кой предвари, той завари. Ще му стопиш лагерите. Точно. Да, тук малко нагоре. Бемов ми навали с триколката. От този път и на там си води. Но, ние с тебе искахме да скачваме чак до чернилката. Искахме да скачваме. Бати жегата стане. Бас има. При. Да. Одеве яки ще обличам да се стопли меса. Аз съм си супер. Ама ти обясни за бункера, който видяхме. Обясни. Какво да обяснявам? Значи... Снимай ме мен. Видях един бункер, който беше според мен гръмно, тук има навсякъде тухли от него, камъни,
всякакви такива неща. И тази да го проверя, обаче няма никъде това къде е гръмнато. Или възможно да е доста стари да е слекtor да се срушил. Но според мен ми изглеждаше да е гръмнато, не като да се слекtor. Но никой не знае. Не мога да кажа на 100% че е гръмнато. Това беше много лош. Не се минава с никакви. Да, ако... То не е ако, като ние на втора част ще кажем. Но това за мен си беше чист бункер, обаче си е паднал. Така че като ходим да... Това го правя така откоп и вижда на пътя. Това е че е паднал. То няма тия съм да така че... Давай натам. Продължаваме. Я ли? Добре, няма ти нищо. Само дръскотинка. Абе, не ще окръстиме толкова клип, бе. Влизаме в ко. Ми ще мога да го... Абе, къде има камера? Тия с това помислихме. Абе, верно. Да стане видно, бе. Ама да се надявам да няма. Аз ще ходя да снимам неща. Добре. Чао, чакаме бой. Аре бе! Там е другия горе, където е там. Да. Я да погледна само. Ето. Да навикам на камерата, ако е изтърва вътре, точно направя две снимки. Не, виж, че има такова. Не бе, капай вода тук, бе. Ето тук е въобще. А, да, верно, бе. Капай вода, бе. Вери тук, бе. Там втора. Сега влизаме в тази заставена сграда. Това нали му се влезна. Има късме. Еми поне на стара на края. Добре хора. Сигурно бил нещо като баня. Абе човек, това са взени в момента на минути 20. Нема нищо, бе, нека си спира от време, време се пуска. Каквото иска да прави. Добре, значи, щом тук нема толкова много неща, значи главните неща са отпреде. Ще отпреде има, брата. Ай. Абе, тази врата е стрелена, бе, брата, гледай. Да. Представя си тук някой да се го разстреляли. Аз заместих. Ако се е качил. Живея прекалено в големи филми. Не ни обръщайте внимание. Да. Колега, стига ми говори зад гърба, колега. Как се удар. Чай се скатаем. Абе, не стигнахме до мината, бе. Има вода тук, бе. Ека само изпуснеш камерата. Стояш ти светна. Пай се. Не чувам да има обаче. Има вода. Не. Тук трябва да се махнем. Що? Има върху това жици. Я, пай се. Верно, бе. Не стълба. Я. Дай това.
Ето, ето. Да, жици има. Ма, дай ми го това. И са вързани. Дай ми го. Ето. Оп, тук има стълба. Па да, явно се влиза от тази врата. Това е между другото много надолу. Обаче хора няма как това да ви го снимам, освен ако не направя. Не мога да си вкарам двете на цялата. Обаче пак гледката е много красива. Ай, сумитам от тук. Не, това да се види. Ети го това. Мерси. Ма как ме заболя главата. Що? Не знам. Дай се махам от тук бързо. Ай. Тук като се загледам няма нищо. Виж, ево, гледай, там има байчарка и виж, там има и стадо. Да. Ай, сумитам от тук. Хора, много чудно за какво ще бъде това. Да, сега ще снимам малко по път. Стените изгради. Втори път ще е малко по-добър. Надяваме плана. Да, ако намерим бункера. Тъмън и раната ти зарасне. Коя бе? Па на ръката. На моята ли? Па не, на моята. Нормално. Това не е толкова боли, обаче там къде ме бацна телта. Чакай, стой. Сега боли. Да. Леко главата. Спи се. Еми, навътре в гората. Все пак, този път нас ни чака. Ема нека за почивка, отдих. Ние Добре. 2 часа ходиме без да спираме. Бате, баш на слънце ли, бе? Кара, бе! Няма къде. Еми, добре. Айде, тук ще седнем малко, ще дъхнем. Ще има малко от път и правим аутро. Да, снимаш и това само се изключи. Добре. Хора, след кратко прекъсване. Аре, бе. Здравейте. Здрасти. Сега тръгваме вече към цивилизацията. Да иба мухата ти, да иба майка ти, да иба. Да еба мухата ти, да еба майка ти, да еба. И сега тръгваме вече. Ало, майка. Другата седмица ще има друг епизод, който би трябвало да е малко по-добър. До през това време с тези блоки може да се разкараме, да има път да намериме. Да, бе. Еми, какво направим, еко? Добре, бе, нали казвам да, воли го прен. Па ти кажеш да, като не. Не ме изоставяй, колега. То тук няма кой знае какво да се покаже след ходенето, така че ще включим направо докато е в гората. До след малко. Ето ни отново. Стигнахме вече в гората. Ще поварим малко, ще направим аутро и приключваме за този видеоклип. Когато видях видеята от камерата, не бяха много добри, но ще се опитам да ги оправя. Пък каквото стане, стане.
Къде ще правим аутро? Само началото на отгоре. Добре. Еми ние си имаме още път до там. Не е този път. Тук се качихме. Тук минахме покрай това. Обаче ми се чу тъпсното. Ай това спрек. Абе не бе, хора да ще се разбереме. Ама, това закачи. Стой, не го пускай. Добре, стой. Готово. Не, това тика хора също ще се разбереме, ама куче ли е, чакал ли е. Не, тук така не трябва да има. Давай. Дай храна тук. Добре. Да направи се да може. Прави, че това да си яме майка. Бати! Пръчките запали, бе! Заеби ги пръчките, давай. Може? Нищо не споменява. Щом хълцаш, значи да... Язвай. Я! Не, това от отдавна. Ай! А? Да. Абе, не се само покачвам. Ма аз ти кажа, това не е пътя ти. Не бе, ни оттам пътя не няма. Няма нищо, дай. Не, не сме. Как чу стъпките от ветъра. Това беше от нас, хора. Това беше от нас. Надявам се това видео да ви хареса, макар че нищо не следвахме. Не се получи кой знае какво, но такива са ни възможностите в момента. Обещаваме за другия път да го снимаме бункера, ако го намериме. И така, това беше от нас. Надявам се видеото да ви харесало. Ако е така, абонирайте се, лайквайте, Шервайте ни. споделяйте и чао!